με μαλλιά, με τη τσουστινά. Εσέ κοίτα στε παζίλες μαν, τεν οκλώνει να φμαν. Ζιβίνα σα, αμέν τρεστούτε, τρεστούτε τη σινά. Βίνα γίτε σλέτ βίνα αυτού, του κραϊτε ρωτάς του. Благословен ман, смога в те води не ламен, а далеко я те. Благослови мандела, помажи нен ман. То духо смога в те води не ламен, а далеко я те. Покони нам, покони нам, покони нам.
Благодари на манту кеде влака и пази не сма. Благодари на манту кеде влака и шу не сма. Благодари на манту кеде влака и буде кесма. Благодари на манту кай ман санту синя. Kede vaka i pazi nesman. Благодари на манту, kede vaka i šu nesman. Благодари на манту, kede vaka i na луке сман. Благодари на ман, kaj ман сам то синя. Боли барем ми ве мочко. Хайде. А ваше боби, калим са. Кай е бутбутин? Слава на Господа, брати и сестри! Нека Бог да благослови и Божията милост да бъде с вас. Знаете, че това е дете, дете на Господа, брати и сестри. Молитаваме дълги години, дълго време всеки да има рожба и не виждаме резултата на това. Ти каза, че си тумен една прекрасна рожба со снега. Чайори. Ами, мисля, ще се борите за мушко. Нека да бъде слава на Господа. Благославям във в името на Исус. Бог да благослови. Виждам, че голяма радост във вашите сърца, във папус на седмото небе и баба на третото. А и баба по-малко се радва. Бойчи, бойчи. Чорто и момичи, бойчи. Нашата пастър, доста пастър. Обратно тако на шума. Нека да бъде цялата слава на Господа, брати и сестри. Нико, ще изпиеш ли една песничка? Не, по-на снимка. Ще снима? Гошо? Хайде да направим и снимачи. Моите снимизъл? Нака може да избудка вас там. Сама там. Айде, дико. Hallelujah.
vino, pandoraj. Živi nam, živi nam, živi nam, živi nam, ne. Isuse, ti se javaš, blagoslavljaš, radosna si nam Isuse, ti darjavaš. Isuse, ti se javaš, blagoslavljaš, radosna si nam Isuse, ti darjavaš. Славно велико име Боже, благословен да бъде името Ти, Татко, благословен да бъдеш от века до века, Боже. Ето ние предоставяме това дете, това прекрасно бебе в Твоите ръце, Боже. Предоставяме го пред Тебе, Боже. И аз те моля, Господи, Ти да го закрилеш, Боже. Ти да го защитиш, Боже. Ти да му дадеш живот и той изобилен, Татко. Ето бабата, дядото, майката, бащата, бабите, Господи, направиха така, Боже, първо това дете да дойде в църквата и след това да се прибере в къщи, Господи.
Нека това дете да, да спи като агънци. Нека това дете да ни плаче много, Боже. Нека това дете, Господи, да ни страда от болести, Боже. Нека това дете да расте в Твоето присъствие, Боже. Разчупваме всяка една демонична сила, Боже. Разчупваме всеки един демоничен план. Ето това, това дете, Господи, в Твоите ръце, Татко. Закриляй го, Боже. Защити го, никога не го изоставай, Боже. Това дете да расте в църквите, Боже. Това дете да бяга в църквите, Боже. Това дете, Господи, да прослави името Ти навсякъде, Боже, където да отиди, Татко. Моля Те, Боже, моля Те за майката, моля Те за бащата, Господи. Ти си верен и достоен за хвала, Боже. Ти си царят на царете, Боже. Ти си алфата, Ти си омегата, Ти си първият и последният, Боже. Никога не допускай болести върху това дете, Боже. Защото Ти си този, който дава живот, Боже. Ти си този, който закриля децата, Боже. Нека децата да бъдат в Твоите ръце, Боже. Благословен да бъде името Ти, Боже мой. Ти си верен и достоен за хвала, Боже. Моля Те в името на Исус, Боже. Моля Те, Татко, нека това момиче да бъде, Боже, една Твоя пророчица, Татко, да служи в Твоята църква, Боже, и да величае Твоето име. Халилуя! Амин, Боже! Амин! Сега... Хайде, как ти само ти моли само за кармата, чичо. Как ще ти моли за самия за кармата и майката да бяга? И това, почти как и туда. За да благославя в името на Отца и Сина и Света, да помазвам майката, помазвам пращата, Господи. Сега те моля в името на Исус, да ги закрилиш, да ги защитиш, Боже. И никога да, ни, да няма болести върху тях, Боже, за да може тези деца да си гледат детето, Господи, със здраве. И аз те моля тази карма, която има вътре, нека да бъде, Господи, чрез Твоето славно велико име, Боже. Да има достатъчно за детето да се храни, Боже, и да бъде здравословна карма, Господи. Моля Те, не допускай никога болести върху това семейство. Благославяй ги при излизане, при влизане, Татко. Моля Те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин, Боже. Амин. Давай сега, бягайте ви с детето, джанто ми ги. Давайте да ни подходите. Сар, сар, че е интерес. Майка, Чича, гръм, гръм. Ага, Мария, лаки би бичила. Чизу, мало, да. Чизу, мало, да. Ти почитам подаваш? Да. Еркани камера? Та си вестител.
Мески бомбоничка. Айде, вен тупи ги бомбона чай. Аре, Грингой! Грингой, дето костумила! Хайде, Лео, кога дел костумила? Хайде, бе, Кърче, Оле. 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 Ай, как тебе? Какале бусачина, амарил тис, костума, можеш да ме тис. Хай си бикуса. Какале леса, какале костума, чорапа, Андрей. Аки, шапке с мижештай. Така костуми, дела лати мами, тук учани ми дай. Как я костуми дела, ми пен Милка, вери държавати, што тут жия. Кака лепса вече ми удари за мечеки, кака комплети. Мечи, дек си кара мечи. Тут буса. Кака ли буса? Той видел я мечи, як и мука. Андрея вече лаке шапки, с ръкавички. Аке тут буса мечи, у ръкавички. O şapke sakin yedin. Ay, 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 yedin. Kana barola turela. Kakale gene meda meçya. Meda kusuma. Пини. Не те фале не здадаме, Лука. Хай, тата. Не ве вале не здадаме. Пошти си. Йорел вече ми мука, са стиле с тимяни. Када мандар до година, са стиле с тимяни, кава ке чипси чея. Кара ми кажа, чорки ракияо. Ме са обича кара макламо. Ай са дънко долендал да камасо вором, керла те кефтерес пекела калес керла ода. Давай подръж, подръж, ти стара си маса, ве, ве, сладко. Се по авризи на две жене пекне керла. А ме киди, а ме то бяда, докола ме ти бяда. Ама не са са. Да, мы должны понимать.